Здравейте, приятели! Аз съм Хриси и в днескашното видео ще направя най-лесния крем на света. И този път няма да обяснявам, че трябва да сте свидетели и така нататък. Този път може да работите съвсем сами, защото няма да има печене, пържене, котлони, маклони, нищо вече, което е сложно за вас, няма да го има. Аз само ще се насъм на продукция в тази голяма купа. И това е! Ако тази рецепта ви хареса, може да се абонирате за канала ми с камбанката, да проверите другите ми рецепти. Аз се наричам бананчика и да шупите една голяма бисквитка. И да шупите две големи бисквитки нагоре. Или една, там колкото може повече. Сега да започваме. Продуктите, които аз не ще използвам са цедено кисло мляко, сметана, пудър, захар, ванилия, това е за окраска и шоколад. Примерите, които ще използвам са: вие ги виждате, всъщност няма какво да ви казвам, купички лъжици и бла-бла-бла. Най-обикновените неща. Почваме да смесваме и пак, ела да видите, пак имам помощ на ченика. Сега започвам да смесвам продуктите. Първо ще сложа цеденото кисло мляко тук, после ще сложа сметаната, ще ги разбъркам и оттам вече ще видите. Сега. Ето така към вас. Колкото повече количество сложите от всички продукти, толкова повече ще ви стане самия крем. Самата смес за крема. А пък колкото по-малко сложите, толкова по-малко. Аз ще правя за 4 човека. И ще направя не много, не малко, а бе нещо средно. Сега тези купички ясченики ги оставам ето тук на страна, за да не ми пречат докато работя. И хубаво разбърквам, за да се смесят двете съставки. Много хубаво трябва да се смесят. После ще гледаме за почти така нататък. В момента по вкусово трябва да се смесят. Следващата стъпка е да сложим около 6 лъжици пудър захар. Всъщност супени лъжици пудър захар. Аз ще сложа 6. Но ако 6 мислите, че ви е много сладко, може да сложите по-малко. Или ако мислите, че е прекалено малко, може да сложите повече. Трябва да са без връхче. Примерно ако е и така, аз по принцип правя ето така. Като се изравни. И го слагам. Това според мен са около 2 лъжици, така че ще сложа 5, защото това беше наистина около 2 лъжици. Ако не, ще сложа 3, по-лесно да стане 3 по 2. Ето. Май наистина ще сложа само 3, по-лесно по-големи, за да може да стане 3 по 2, т.е. 6. Ето така. И тук, така. Ще си взема салфетта, но нищо. Само искам да ми видите чашките. Нови са. И познайте от кой са. От моята любима баба. И сега смешна продукция. Значи, искам да обясня нещо. Уж тези продукти, които преди малко сложих цедент, като съм мляко и сметаните, уж са бели. И като сложа подръжда, се оказват жълти. И как така са бели, пък са жълти? Не мога да разбера. Някой нещо да ми разясни, защото аз наистина не разбирам как така. Хем са бели, хем са жълти. Значи в крайна сметка излизат жълти. Значи не са бели. Те нещо... Те се опитват нещо да ни изложат тук. Сега смесвам продуктите. И вече започвам да бъркам, докато вече няма бучки. Бъркате, докато смесата стане гладка. Моята вече е напълно гладка. Сега слагам тази ванилия. Надявам се да няма проблем с нея. Аз ще си я сложа цялата. Моята е малко повече от половината, но... Защо ме опръска? Виждате ли? Нали те има проблем с мен? Пръскаме!
Сега само че как се сипя. Защото последния път като я ползвах имах проблем с сипването. Успех. Какво се успех? Много съм щастлива от този факт. Буклука. Сега. Малко май се ми станаха ръцете. Абе, отдайте се опет, къде ще се взема. Това е друг въпрос. Сега ще разбъркам добре. Ето така. И вече започваме да редуваме сместа с шоколада. Пето тези хубави, наизни, стъклени части. Взимаме едната и внимаваме да не щупим. Започваме с шоколада, продължаваме с сместа и така докато чашата се напълни да горим. Сега тази се лъжичка ще слагам от шоколада. Гледайте какъв хубав шоколад. Трябва да е равномерно, внимавайте, защото аз понякога даже слагам не чак толкова равномерно шоколад и смес в всички чашки. Ето така. И сега гледаме да закрием шоколада общо взето. Аз слагам малко и да видя дали ми трябва да сложа още по, за да не прекаля с сместа. Слагам малко и после ако ми трябва още, слагам още и така докато закрия дъното и шоколада, общо взето да, самия ред, докато го закрия. След това не се притесняйте, ако си изтяпате по този начин чашата, защото после нали са го избършите или са го напълните, така че няма да си личи хич. Ето така и сега ще се ваме, когато ги напълня всичките догоре. Типа как са отворени? На момчетата ето тези, малко ето така, най-малко попрекалих, ама не е проблем, малко е така. Аз слагам ето така. И това беше моето видео. Ако ви е харесало, може да се абонирате канала ми с бананчето, да щупите бисквитката нагоре и да погледнете другите рецепти. Следващото видео ще има още някой включен в видеото, но няма да издавам повече, защото много казах. Но ако искате да разберете кой ще бъде включен в следващото ми видео, може да се абонирате канала ми и да го очаквате с голямо търпение. Също така може да ме последвате в TikTok, ще се изпиша някъде на екрана. Аз съм Хриси. Това е крем Милена, най-лесният крем на света. И чао!